Това е много важно. Аз ще направя едно съобщение за него накрая, във връзка с тази годишна, но нека първо да чуем вашите така встъпителни думи. След това ще му зададем въпроси. Вероятно и зрителите ще поставят такива и аз имам към него. Заповядайте. Да. Ами аз бих искала да кажа, че Никола Инджов е един от българските писатели, който, за когото може да се каже, че е цялостен човек. В какъв смисъл? Много рядко в нашата литература се среща писател, който така талантливо, така силно да се изявява в всички поприща почти на художеството. Той е и голям поет, и голям белетрист, и публицист, и преводач, есеист. Така че, освен писател, той е и гражданин с толкова силна гражданска позиция, че мисля и до сега той си има проблеми с хората, срещу които, даже не срещу тях е писал, колкото срещу техните тези, оборвал е поведение, оборвал е тези, оборвал е така, коригирал е, бих казала, дори в някакъв смисъл и литературния живот, защото знаете, че в епохи преходни като нашата и то толкова дълъг преход, някои ценности и в литературата, и в обществения живот се преобръщат. Това е естествено, разбира се. А той по някакъв начин, може би, защото е творец с много силно изявено чувство за справедливост, по някакъв начин възстана срещу всичките тези процеси на разрушаване, на подмяна, и то в много силни статии. Трябва да ви кажа, през последните няколко години издателство Захари Стоянов издаде негови събрани съчинения, поезия, том първи, том втори проза, том трети публицистика и преводи. Преводите на Никола Инджов са на латиноамериканска поезия предимно и на руска поезия. Има и двама поети, преведени от Черна гора. Да. Така че... Това е проблем там, понеже Черна гора се отдели от Югославия. Езика, който се говореше в републиката, беше общо сърбо-харватски. Сега, точно така. Както македонците, нали, говореха български, сега казват македонски на този говор. Да. Започват. Така и в Черна гора, вероятно, да се появяват тенденции да бъде наречен не сръбски. Мога да обясня за какво става дума. Да, но я обясни този въпрос, защото е интересно. Черна гора е една обособена област между Сърбия на север, Албания на юг и Македония на запад, но населението на Черна гора е сръбско население. Черногорците са сърби. И те са създали своята култура и са съхранили своята историческа памет. Но съществуват като отделна държава. На сръбски език. Отделеността на държавата идва въз основа на епохални исторически събития. Черна гора е границата, до която стига, така да се каже, инвазията, агресията, нашествието на османските поробители. Там се причупва ятагана. Те са горди планински хора и всъщност Черна гора участва заедно с всичките балкански народи, с България. Не само това. Така българският народ е сроден с Черна гора. Ето това е интересно, кажете. Да, защото Косара, дъщерята на цар Самуил, е била царица на Черна гора. И до днешен в прекрасния старинен град Цетине, в една сграда в центъра, има една табела, на която пише мраморен надпис, че тук през от 1881, т.е. 2-3 години след освобождението от турско робство до еди коя си година,
е било българското посолство. Да, ние сме имали дипломатически отношения. Да, Черна гора, черногорците са дали и много видни фигури за развитието на българския културен живот, на българската наука. Има известни фамилии с черногорски происход. По-важното, не по-малко важно е това, че когато армията на Сулейман Великолепни по време на освободителната руско-турска война тръгва към България, за да помогне тук на армията, на турската редовна армия, тя претърпява едно страшно поражение. Именно от черногорците и при Шипка пристигат, така да се каже, останки от тази армия. Да. Не стройната армия, останки от армията. Освен това искам да кажа, че един чисто човешки план, черногорците са много добри, верни приятели, мъжествени хора. Има ли останала там част от българската диаспора? Има българи в Черна гора, но те са много, много малко. А по въпроса за езика. Това е част от една световна, така да се каже, тенденция, в която някои глобалистични сили налагат. Черногорският език е сръбски език. Но се появиха, разбира се, местни апологети на черногорски език. Тоест, този език да се нарича черногорски, а не ето, сръбски. Ние отново имаме тук едно явление, което... Случая с македонски език. Случая с македонски език. Само, македонски че дори този случай с черногорски, с Черна гора, където определена представители на местната интелигенция по някакви си свои съображения решават, че от този период, когато Черна гора е вече се отделила от Югославия, самостоятелна държава, че би могла да създаде някаква своя форма на езика, те не отричат, че литературата им създавана преди това е на сръбски език. Там да, такова нещо няма. Няма това, да, което се прави в Македония. Няма, значи, да. Ние всъщност какво, защо реагираме? Ние реагираме, защото езика, на който са сътворили нашите писатели, представители, възроженци от Македония, от Солун, Скопия, Битолия, Охрид, някои се опитват сега да го изкарат в Македония, че не е български език. Дори, това, че те могат да създават нова дори, форма на български език. Дори е едно... това става куштунствено в град Струга, родното място на братя Миладинови, които са най-съкровеното и най-непоклатимото доказателство за същността, за етническата, така да се каже, принадлежност на македонския език. Разбира се, в съвремието има, има развитие, има неща, които могат да се променят, но така не че македонски език е една, още една норма на български език. Как гледате вие тогава? Говоря го съвсем без да споменавате имена, без... Да. Сега ми е хрумна. Да. Защото ето навлизаме в една тема, за, на която един преводач е много чувствителен и много, много добре познава нещата. Значи, какво значи да превеждаме от македонски поезия, от български на македонски? Значи, аз... Бизнес това значи. Това е бизнес. Нали? Е бизнес. За съжаление и наши големи писатели се изкушиха. Кои големи това... писатели са не големи, големи... Един писател се е изкушил и в своето... Да, значителен писател. И в своето издателство и по-скоро в своето списание да прави такива, такива преводи. Сега това е негово право, той го прави за сметка на своя творчески авторитет. Да. Казвам това, уважаеми зрители, за да така ви подчертая, че Никола Енджов като поет и като писател, като преводач, не от тази категория, а пази, стои здраво на принципите на, на българщината, на, на истината на, и в крайна краща да, и на езико, науката, езикознание. Искам да добавя нещо към всичко това. Понеже господин Ръчевски започна предаването с това, че от, от сега нататък се открива един цикъл да се представят интелектуалци, които са с, имат съдбата на бежанци. И в творчеството си. Да, и в творчеството си се третират тези теми. Оказва се, че навръх моята 75 годишна, аз обидва, че не съм толкова млад човек, но съм с черни очила, не поради старост, а при това, че претърпях наскоро операция на очите. Та се оказа, че това е главната тема на моето творчество.